Приятели, време е за първия пранк тук в канала на Lava Bear. Първия пранк, който ще направим е да превърнем апартамента на Денката в тайно Lava Bear училище. Ще използваме, разбира се, много от продуктите на Lava Bear в Back to School колекцията на Метро. Всъщност, ключа към този пранк е Лина, която ни чака пред апартамента на Дени с ключа. Ключа е Лина, защото има ключа. Отиваме на пазар, ще бъде забавно. Качваме видеа всяка сряда от 6:00. Subscribe с камбанката и сега оставете по един лайк на това видео и пишете коментари какви видеа искате да виждате в канала на Lava Bear. А сега, нека този пранк да започне! Задължително за класната стая ни трябва глобус. Абсолютно никой не съм имал глобус. Хора, специално сме разпечатали такива табла. Направихме си ги с ChatGPT. Това азбуката с плодове ли е, брат? Абе, ти знаеш ли, че лимона е плод? Да. А авокадото? Не. Това не е грешно, бе. Предлагам да вземем тази черна дъска. Моля да вземем и тази пръчка, защото много ми харесва. Баре да търсим тебешири, а? Приятели, искате ли да видите? Дани! О, боже. Хей, Дани. Хей. Знаеш ли какво липсва на една класна стая? Не. С твой собствен воден минигън. Ратататата! Аз взех това. Рататата! Ратата! Ето, мога да видите, имаме вече маркери, фломастри, линейки. Това е звън за рецепция, бе, брат. Хора, ето това вече е финалния ни пазар. Взехме и някои неща, които още не сме ви показали, но ще ги видите. Давай да отиваме да плащаме. Отиваме при Дей. 15 minutes later. Няма ли звънец тук? Парола ли? Back to school. Cool. Приятели, ето е линчето, тя е нашия ключ към този пранк. Вау! Да, имаме доста неща. Кой клас планирате да бъдем? Пети А, между другото. Знаеш ли, че авокадото е плод? Да. И лимон също. Да. Върно ли, бе? Цитрус е. Какво е цитрус? Хора, вече сме официално в апартамента на Дени. Ако разчистиме кухнята и сложиме буквално маската като чин тука, Денката ще влезе и директно ще бъде като класна стая. Тъй, че мисля, че ето тук трябва да бъде си. Аз ти си раздавам. Ще ги убия! Ще останем без ученици. Това е тази центрофуга, бе. Пералня за котката. Да. Ма какво биеш и шута вътре тук и то почва да го центрофугира? Кенеф е глупаци. Тук Денката се е заредил ли, бе? Тук не е Сташа, бе! Приятели, ако някой от вас не знае, имаме чисто вкус на Lava Bear Fruities, а именно Berry Melt с ягода и сметана. Това е най-добрият вкус до сега. И аз така смятам. На здраве! Аз вече съм уморен. Аз също. Ще те използваме за главно муле. Аз съм учителя, бе. Цитрус. Омага надмивката. Еми да, така. Да, никога не съм писал с бял тебешир на черна дъска. Омага, това не е дъска за тебешири. Lava Bear. Бат, той Анди просто буквално изкърти дъската, в смисъл той помни, че е оставил бразди на дъската. Да е релефна, бе, е по-интересна. Виж, тук сме принтирали такива. Нали бяхме пети клас, бе, каква е азбука? Абе, пак ти казвам, Пети клас учат ли ама азбука? всяка година трябва да се прави опреснително, такова да затвърждаваме знанията. Петя. Това AI ли? Класна стая. Да. Не, бе, това за го вчера. Омага, имаме правила на класа. И аз слушам. Идвайте на време. Тук съм. И бъдете подготвени за час. Подготвен съм. Къде ти е молива? Къде ти е молива? Къде? Моля. Оказва се, че нямам молив, но пък имам маркер. Сте пократителни, бе! 10 лицеви, бе! Какво е това? Така ли се каже? Какво става? Се отказвам, бе. Слушаме, когато някой говори. Не прекъсваме и не се подиграваме. Чухте ли, момчета? Да, бе. Добре. Дигаме ръка, когато искаме да говорим. Уважаваме се и си помагаме. Щастници. Уважаваме се и си помагаме. Пазим чистота в класната стая. Добре, нека изхвърлим буклука. Излизай. Не ядем и не пием по време на ча... Да, бе! Да, бе, да! Затраскай го. Не, чакай.
Ядем и пием Лавабер по време на час. Браво! Я сега се изпитаме картата на България. Искам да ми посочиш Така. Ямбол. Ямбол знам къде е малко след Ямбол! Сливане. Коя посока? От Сливане. Знаеш посоки? Да. Какви са? Ямбол е... Ямбол не е повече- посока, брат, първи пак. Ами да. Така, време е сега да изпит номер 2. Моя добър ще живее тук между другото. Таблицата за умножение, кой я знае? Не му питай. Не знаеш таблица за умножение ли? Чакай бе, чакай. Аз знам Но таблицата. не бе, ти всичко знаеш, че си от тия гадните деца, всичко знаете, че е брат. Ленче колко е 8 по 6? Спрете да ме питате въпроси, не ми харесва това. Аз се опитвам да изграда вас като ученици и пъща на тази страна, бе! Мокве, погледни си какъв си галфон. Бати добитъка. Тук ли ще репиме табелка? Ето класна стая, пета. Ето имаме си табелка за стаята. О, мага! Лава бе раничката, даже двечките. Ето имаме за момче, имаме и за момиче. Ето. Между другото са брутални. Приятели, цялата Back to School колекция на Lava Bear може да я намерите в метро, така че отидете и си направете най-якия училищен Back to School сет. Мене най-ме радва е това прозрачното джобче, където може да слагаш абсолютно всичко, което искаш, всички да ти завиждат за него. Цялото е лънчбокс, аз това не съм го виждала. О, това е толкова! О, има виличка, хора! Принципно, брат, има и за момченце сет. Има шишенце синьо, има синя мега яка кутийка. Мале, между другото, момче. знаеш кое е най-якото между другото? Да си сипаш лава бер в лава бер шишенцето и да си го пиеш. Това е много яко. Имаме Lava Bear несесери. Ето имате си различни отделения за моливи, фломастери. О, имаме чаши, както и миналата година, но този път с чисто нови дизайни. Какво стана, бе? Ето хора, чаша номер 1. Не, много мръсна тази маса. Доста е преживяла тази маса. Показвам ви чаша номер 2, която е мега яка с този графитен дизайн, гледайте. Уоу. Имаме тази, която е с така като с брокат светеща, много готина. И ето тук тази, на моя лично любима. Това е оригиналната OG Lava Bear чаша с цветовете на Lava Bear мечето. Абе, Данте, можеш да изпиташ, бе? Ма то си ги пише, бе. Не бе, аз не я гледам. Добре. Това какво е? Снимам. Ето това е мястото, което аз си заплювам и сега ще си нареда моя ученически ъгъл. Човек, погледнете. Батяката трък. Перфектната тетрадка за момиченце, ето една мъничка розовка. Мале, хора, гледайте колко яко става, бе. А ние накрая ще се преобразиме с дрехи да сме истински петокласници. Да, имаме си и дрехи. Ами аз сега, приятели, ще ви покажа горе-долу аз как ходех на училище. Като цяло ходех на училище, буквално това ми беше целият сетъп. Аз и кутията ми за обяд. Но ето сега имаш още. Анди, ето апгрейдваме те и с несесер, брат. Циповете на Несера са просто брутални, гравирани са и са къстами са напред. Ето го, Lava Bear Back to School. Бах яките тениски. Пареши. Голямо между участие! Айде! Ей, време е за забава. Цели. О! Добре, Лина направи 200 точки. О! 20. Лина печели. Сега тази подаръчна раничка ще я направим за Дени, да му я връчим момента, в който влезе тук. Ще му дадем една малка Lava Bear тетрадка и една голяма Lava Bear тетрадка. Сега ще му дадем лънчбокса, да му го напълним ли с бисквитки. Аре! И ще му напълним водичката с Lava Bear. Ето така, ако имате компот, направо да си го прецедите. Трябва бавно да работите тук. Нека тестваме дали се пие от тук. Попие се. Определено ще трябва да сложим още, защото ние тя ги изялпаме. Денка, много ти добър обяда, брат. Браво! Доста добър обяд бих казал. Тази тетрадка също ще му я сложа. Това на Анди да се серали, отива за Дени. И да не забравяме най-важното. Ооо! Минигъна. О, мага. О, what? Що не се серима Lava Bear, бе? Какво? Аз мисля, Нищо, че е оставете пълно го сняг. изненада. О, мага, това е много яко. И чорапите. Горе имаме и Lava Bear чорапи. Добре, мисля, че сега е време да се преоблечем. Готови ли сте за трансформация? И дами и господа, финалната трансформация. Ето ви, приятели, вече всички сме облечени с новата Lava Bear колекция. Може да видите дамската визия, момчешки, тениски, екипчета, свичери. Няма учител. Трябва ни учител. Да го призовем ли? Да, обади му се. О, учител!
по-тихо, много сте шумни. Това е най-непослушният клас, между другото, само това искам да кажа. Образователната система има нужда от тебе. България има нужда от тебе. 5-я клас има нужда от тебе. Аз не бих разчитал, но... Но ти си единственото, което имаме. Айде. Труша! Кайсия! Нар! Това е да си тестваш очите. 5 по 4 е 20. Яко ти е там да видим Смолян! Момиче! Това дете за кой клас е? Розов цвят е. Специално? Какво пише тука? Ябълка. Двойка! По местата. Я няма да шибаш така с тази линия, бе. Да не сега да бързо. Айде! Тук съм си запазила брат. Това не е гаджето. Ма така ще виждаш ли дъската? Как няма да виждам, бе? Аре, преподавай, бе! Първи въпрос. Кой плод е част от новия вкус? Череша! Част от новия вкус! Ягода. Метала! Значи, отговаря се само с вдигане на ръка. Двойка. Ягода. И... Сметаната не е плод, господин. Това беше трики въпрос и тя успя да отговори. А ти за дето подсказваш? Единица. О, не хвана. Кой закъснява за час? Що закъсня? Закъснява за час. Бързо сядай. Бързо на първия чин. Бързо. Той ще тръгва. Сега ще сложим Не, въпрос. върви се. Запазила съм ти мястото, Бенела. Мислех, че сме гаджета в училище. Обичай се! Имаме униформа за теб и сме ни допълнила ли раничка с лавабер неща за Даско, ние сме 5-я класа. 5-я клас, добре дошъл в 5-я, брат. Какво сте направили в хоби, бе? Ето това ти е униформата, обличаш това и Има обличаш си това и дрес се код. връщаш. Добре. Малко изглеждаше шокиран. Мислиш ли? Айде! 23-я клас! Направили сме ти раничка. Само, че това не е част по музика. Сядай бързо, защото закъсняваш. Носите ли си учебните материали? Виждам едната училище. Моите са в раницата, дей! Ма какво моите са в раница? Не, защото ги забравих там. Отварям си лава бе раницата и... Казвате, че са моите неща вътре. Тук имаме на Анди боичките, имаме още някакви реки. Не са моите. Имаме супер яката лава бер тетрадка, триъгълник. Аз обяд ли имам, бе? Ехе, имам несесери, имам и големи тетрадки, и малки тетрадки, и пергел. О, мага! Имаме лава бер! Деца, сега говорим. Опа! Убихме котката. Време за входно ниво по български език за 5-ти клас. За вас. Господин, то те с чат GPT ли правят? За вас. О, добре, Забравете за че- подсказките по време на час. Това пищов ли е? Господи, не дай подсказка, не ме карайте да го четем пред Я целия сега клас. да видим пред вас какво му даде като бележка. Ще ми бъдеш ли гадже? Има 4 правописни грешки. Така да говориш на един учител. Хубава работа. Лина, това за него ли е? Подозирах, че днеска може и да се усера и затова съм се подготвил. Имате и 10 минути за теста начало. Айде. Защо си написа името с правописна грешка, Анди? Ма аз дори не знам как да попълна пише? първата Защо не част. пише? Тук Защо оценка не знам, бе, на оценка ще попълна. Още третия въпрос ме спъна. Ето, аз го попълних. Той ни дойде. И аз нищо не виждам попълнено, Даниеле. Как ще няма попълнена оценката съм си написал и точки. Ми не е валидна, не е разпечатана от учител. Съжалявам. Запиши. Заповядай втори тест. Ма чакай ти, защо имаш различен тест от мене? А та даже не Не знае как да преписвай. пише. Всеки да си гледа сам в теста. Готова съм, господине. О, леле, я да видим какво отговори на първи. Ето го отличника на класа. Отличен 6, а може и 7, господине. Слагам на момчето за пример, ето тук закачам на дъската теста да се знае. Ти защо нищо не написа? Аз да мотивирам хората, пожелаваме ви наистина една страхотна учебна година с новата Лаубер колекция от Метро. Готов ли си? Айде. Ето го отличника на класа. Благодаря ви, че бяхте част от този клас. Приятели, надяваме се този пранк да ви е харесал. Пожелаваме ви една успешна учебна година и може да се подготвите много добре с новите Lava Bear Back to School. Айде, отивайте бързо в метро да си купите Back to School на Lava Bear нещата, докато не са приключили. Надявам се това видео да ви е мотивирало за Даско. А ако не, има яки янки, с които да тренирате. Айде! Чао!